Любов или доминация. Връзката с контролираща жена. Признаци на контролиращата жена. Имаш ли опасение, че живееш с контролираща съпруга или приятелка? Или пък бившата ти съпруга е контролираща? А може би пък твой близък приятел си има работа с контролираща партньорка? Човек, който злоупотребява своя партньор, цели да контролира, да унижи или да накаже обекта на своето насилие. Всяка една от формите на съпружеско насилие, вербално, емоционално, физическо, сексуално, финансово, правно и духовно, имат контролиращ компонент. Насилникът може много умело да използва думите, тона на гласа или езика на тялото, за да манипулира и упражнява контрол. Как да разпознаеш злоупотребата? Тест за емоционално насилие. Проблемът с домашното насилие е в това, че трудно може да се прецени кога поведението насочено към нас е злоупотреба и кога е нормално. И разликата между злоупотребата и здравословното поведение често се крие в мотивацията на поведението. Всяко потенциално насилствено поведение може да бъде вкарано в рамка, която обхваща поведение от напълно здравословно до изключително насилствено. И това е една от характеристиките, която силно затруднява определеното дали едно поведение е злоупотреба или не. Всеки един човек при определени обстоятелства става раздразнителен. Но това, че от време на време се повишава тон и се проявява рязко поведение, не означава, че този човек е обидчив или контролиращ. На това поведение лесно може да се сложи етикет здравословно поведение или не е зловредно. От друга страна обаче многократното проявяване на рязко поведение, честото крещене и прекомерната употреба на унизителни и заплашителни думи в опит да се наложи контрол вече е злоупотреба. Освен в случаите, когато този поведенчески модел не е отговор на истинска опасност. Този пример е показателен за това колко е трудно да се дешифрира дадено поведение. Има множество аспекти, които е необходимо да се вземат предвид. Жена, която се разстройва и прави истински цирк, когато съпругът ти, приятелят ти, отива да пие бира с приятели, може да се разглежда като контролираща и насилствена, ако партньорът ти обичайно е на разположение и няма история за прекомерна употреба на алкохол. Ако той е обещал, че няма да пие алкохол, защото има неприятни истории за пиене в съчетание с шофиране, воинственост, интимни отношения с други жени, то тогава реакцията на жената може да се разглежда като разумна и напълно ненасилствена. Преглеждането на телефона и имейла на партньора е злоупотреба, ако се разглежда от гледна точка на обсебващото и рационално подозрение. В същото време, това поведение може да бъде категоризирано като разумно, ако доверието е нарушено и двете страни работят в посока да го възстановят. Във втория случай, злоупотребяващото поведение вече не е зловредно. Затова, когато търсим отговор на въпроса дали някой злоупотребява или не, се търсят модели на поведение и отношение. Ето няколко въпроса, които могат да бъдат полезни в ситуациите, когато е необходимо да се определи дали дадено поведение е злоупотреба или не. Какво би направил разумен човек при тези обстоятелства? Равноправни ли са партньорите във връзката? Мислите и чувствата на всеки от партньорите взимат ли се под внимание или се омаловажават, игнорират и отричат? Някой от партньорите манипулативен ли е? Някой от партньорите наказва ли себе си? И като имаме предвид всичко това, нека се потопим по-дълбоко в подробностите на деструктивното контролиращо поведение и нагласи, за да имаме по-стабилна основа в разгадаването на реалността. Какво може да се опитва да контролира една жена? Аспектите на живота на един мъж, които една жена може да се опита да контролира, са време, пространство, активност, контакт с други хора, достъп до ресурси, външен вид, мнение и мисли. Контролиране на моделите на поведение. Някои методи, които жените, доминиращи над мъжете, използват за контрол, са директни и доста често очевидни. И има такива, които са по-трудни за забелязване. Изискванията и заплахите са метод за упражняване на пряк контрол. Сексът може да се използва като възнаграждение на желаното поведение и като наказание на нежеланото поведение. Поставя се цена на поведение, което противоречи на желанията на жената. Цената може да е мъжът да прекарва време с децата, да бъде нападнат с текстови съобщения или да бъде унижен публично. Избягване, отдръпване, пренасочване на вниманието
или пълно мълчание са методи, чрез които се отнема възможността на партньора да задоволи своите потребности. Съблазняването, свенливостта, манипулативният речник, тона на гласа и езика на тялото са форми на злоупотреба, които не са чак толкова очевидни. Характеристики на контролиращата жена. Контролиращата съпруга, приятелка или бивша съпруга може да използва думите, за да получи това, което иска. Възможно е да включи тона на гласа и езика на тялото. Оскърбителният тон и езика на тялото могат да варират от свенлив до агресивен. Също така може да е едва доловимо, но и очевидно. Всяка жена, според своята индивидуалност, може да използва различни форми на тон и език на тялото, за да унижи, контролира или накаже своя партньор. Възможно е да има цял арсенал от персонализирани методи, които е усъвършенствала в свое изпълнение. Манипулативният език на тялото може да има различни форми и проявления. Цупане, съблазняване, избягване на погледа, отдръпване, отдалечаване, агресивно приближаване, сочене с пръст, оттегляне, показване на юмрук, подсмихване, избухвания, плач, крясъци, заплахи, извисяване или надвисяване на тялото на другия, въртане на очи, унизителен, контролиращ и наказващ поглед. Оскърбителният поглед може да изпрати съобщение, което обектът да е обучен да разбира от предишен опит. Съобщението, което погледът предава, може да е "ти си глупав", "по-добре не го прави" или "ядосно ти се". Оскърбителният тон може да бъде съблазнителен, крехък, безпомощен, смущаващ, нисходителен, силен, агресивен, заплашителен, ленчещ, срамежлив, дразнещ, очарователен, угаждащ. Манипулативното намерение изглежда, че прозира в звука на думата. Предизвиква или получава чрез ласкателства, нежна молба или неискрен език. Бившата ми приятелка беше емоционален терорист. По този начин един мъж описа своята бивша партньорка. Емоционалното и психично насилие разкъсва човека отвътре. Емоционално малтретираните хора, няма значение от какъв пол са, се чувстват изтощени, разсеяни и смазани. Емоционалното насилие причинява емоционална, психологическа и психическа болка. Това важи в случаите, когато насилникът е мъж и когато ролите са обърнати. Разликата е в това, че малтретираните мъже не срещат подкрепата на обществото. Това е така, защото е трудно да се разбере идеята, че мъж може да е емоционално, финансово, физически и сексуално насилстван от жена. Културата ни е вменила, че това не се случва. Психологически насилствените връзки са разрушителни, независимо дали насилието идва от жена или от мъж. Една жена може да малтретира емоционално и психологически мъж по безброй начини. Изолация от приятели, семейство и други подкрепящи хора. Отчуждаване от децата. Минимизира времето прекарано с децата. Игра на безпомощност. Отхвърляне на отговорността за вземане на решение или за лошото й настроение. Вменяване на отговорност на мъжа за злоупотреба. Пренебрегване, изблик на обич. Фалшиви обвинения в малтретиране. Тормоз. Преследване, физическо или в социалните мрежи. Убийство на характера. Манипулация. Изкривяване на истината. Неоснователна ревност. Газлайтинг. Опит да му се вмени, че е луд. Неоправдани очаквания. Фалшиви обещания. Промиване на мозъка. Корупция, експлоатация. Саботиране на възможността да се създаде друга връзка. Ключът в тълкуването на поведението е мотивацията. Не приемай всяка една проява на тези характеристики непременно като злоупотреба. Ключът към определяне на характера на дадено поведение е мотивацията. Една жена може да плаче, да се нацупи или да извърне поглед, само защото е тъжна. Също това поведение може да прояви, когато има намерението да манипулира, да отвърне или да накаже. Добрата комуникация е в основата на разбирането на мотивите на другия, да проявява дадено поведение. Повишаването на нивото на емоционална интелигентност също е добър изход за подобни ситуации. Ако познаваш емоциите в себе си и в човека отсреща, това е важно, за да можеш да помогнеш първо на себе си, а след това и на човека до теб. Понякога човекът, който злоупотребява, няма никаква идея, че го прави. Затова е добре, преди да сложим край на значими за нас взаимоотношения, да сме наясно с реалността, която живеем, а не да захвърляме важни за нас, без да им дадем шанс. Също така не е здравословно и да търпим злоупотреба, само защото обичаме някого.
любовта не е търпене. Тя изисква търпение и грижа, но не и търпене. Затова е важно да се грижиш за себе си и за хората, които обичаш. Ако изпитваш затруднения, не бива да се срамуваш и затваряш от това. Напротив, потърси професионална помощ. Това ще ти помогне да идентифицираш казусите в своите взаимоотношения и да направиш стратегия как да се справиш с тях. Ресурсите и решенията за това са твои.